Когато говорим за енергетика, трябва да говорим за много дълъг хоризонт от време, което означава, че ние трябва да сме подготвени как биха се развивали в бъдеще претенциите на обществото, на обществата ни към съответните технологии. И към 30-та, към 40-та година това не са неща, които могат да бъдат пренебрегвани. При всички положения обаче, опитваме се да развиваме за сега като концепция, а пък в един момент, който вече впрочем е открит, тъй като започваме да формираме работни групи, на които като участници, в които ще бъдете поканени, това искаме да правим в доста по-широк формат. Ние тръгваме да развиваме философията си в, от една страна, сериозни, базови, но смислено като мащаб мощности ядрени. Затова е първоначалното решение с AP1000, т.е. нов блок 7 и евентуално нов блок 8 в Козлодуй е нещото, което правим. А вече върху това, заедно с големи по възможност системи за съхранение, при това говоря за конвенционални такива.